Здравейте на всички риболовци, рибари, любители на морските и изолирани приключения. Днеска реших да се отбия на Ирландско море. Ето го. Тук съм на едни рифови, на скали. Съм се седнал и чакам уж да дойде пасажа с скуморията. Днеска съм се наумил си, че ще хващам скумория. Защото гледам слънчево температурите се вдигнаха 15 градуса, ето с две яките съм. Махнеш едното яки и край. Вятърът е пронизал. Силен студен вятър има от север. Значи да ви кажа, правилата за риболов тук са ясни на всички. Знаете, че на морето всичко е позволено, няма ограничения килограми, куки, какво ли не. Само бомби да не хвърляме, нали? Ама някой път се налага. Пушка. И тук се въртат едни тюлени. И много лошо правят. Като закачиш на чепарето 3-4 скумрии и той само чака. Като ги видите закачени, отива, спуска се и ги убира. И ти вадиш, нищо не вадиш. Някой път извадиш някога глава от риба, защото той е изял. Днеска дойдох в 10 часа и понеже нивото се беше дигнало най-горе, тук всеки ден пада и се дига нивото по 4 метра. Понеже на океани тук, морето не е като в Черно море. И тогава е най-благоприятно го дават за риба, защото пасажите, малките рибки тогава се въртат около рифовите тук и се получават нещата, ама днеска ги няма. Не знам защо вече час съм тук, само да ви покажа. Значи, за този риболов използвам въдица Пен, ако така се произнася. И макарата ми е Пен. Размер... не знам кой размер е. 6000. Тежестта ми е 3 унции. Не знам колко грама е това. Някъде към 100 ми се вижда. И ето това. Това е чепарето. Малко е старечко, но имам успехи на това чепаре от предните ми риболови. Значи въдицата, това е грамаж на въдицата от 80 до 120 грама. За мен това е перфектната въдица. Дължина 2,70. Съм приготвил кофата. Може да я напълним с риба, ама то риба няма. Ето тук имам още някаква друга мамка. Предни години на това място тук хващахме риба. Тук беше пълно с тези дъркнати си очи, монголци или какви имаше тук, не знам. Като корморани са. Да ви кажа, рибата идва от тази страна. Ето, вижте сега, там са и корабите. Там са корабите, значи там има нещо, се върти някаква риба. И хората не са напразно там. Когато почнат да се въртят много птици, чайки, гларуси, почнат да пищат, значи рибата идва. Ето, даже ги виждам в момента. Ето, там в далечината се спускат. Щом се спускат във водата, значи има риба. Може би да изчакаме, не знам. Мисля си, че още половин час и да бягам, но може да изчакам малко. Ако се придвижи пасажа насам, ще изкараме някаква риба. Сега ще иде там долу да подхвърлям малко. И после ще направя още едно видео. Айде за сега. Значи, за да отида там, трябва да мина тук.
и да не се намотва. Пожелайте ми успех. И ще пърна 2-3 пъти да видим какво. Тук трябва да си половина акробат. Скалите са толкова остри, че не можеш да пазиш равновесие. Все едно си на въже. И е много опасно. Един колега преди една година тук се чупи ръката. Падна и са остри тия скали. Само прибрах. Никаква индикация. Или още е рано, рибата е навътре. По принцип други години аз идвам август месец. Тогава тук няма неделя, няма понеделник, вторник, пълно и скоро по скалите. Днеска съм само аз. Оп! По стена. Имах някакви зацепвани и не знам какво да отсъзна. Втори опит. Много е важно малко да се изчаква, че предето за да пропада и така плавно. Все едно е пасаж от малки рибки. Водата е доста бистра днеска. Право странно. В принцип е по-мътна. Дневни, когато дойдох, имаше огромни медузи. Червени, жълти, всякакви. И тук да ви кажа, медузите са бая отровнички. Бая токсични са. Имам изпомени с един колега от 2016 в фермата. Влизна пиян да се къпи и да се прави на мъж. И като го жилна една така медуза. Тя не знам от кой вид е била, но жилна го. Не можем да сварим да го закараме до болницата. Пребуса целият. Затруднено дишане, болки. Ужас. Викам, това си отиде. Щом му биха морфин в болницата, направи сметка. Те трябва да се внимава много. Който се къпи, се къпи. Това не е българското море. Или там по Испания. Ето, за нашия приятел Солена е тук. Ще да се покажат. Ето го вижда. Ето го къде седи. Сега ако фана някоя риба, идва и точно е тук седи и чака да се закачат на куката и се спуска. Избяга, къде си. Той сега да ще го снимам, така. Значи, това е рибата, която хванах. Не знам как се казва на български, полуок или кой, на английски. Ето. Мисля да я пусна, защото не се заслужава само една рибка.
както пускаме и даваме живот на рибата, другия път ще хванем повече. И ще се занесем вкъщи да хапнем. Айде за сега. Аз събирам и се тръгвам леко. Ето, събрахме празната кофа и тръгваме. Ще само за какво говорим. Това са остри камъни. Направо се чуеш откъде да минеш. Пък е красиво. Друго да е красиво. Вятър си има. Не е като да няма вятър. Колата е на не повече от 300 метра от мястото, където лових. Удобно е. Мене ми харесва. И да не хванеш нищо, поне само се оставаш на пътката. Абе, колата е на повече от 300 метра, ама айде. Пак не можах да преценя. Половин километър си ходиш до там. Ето тук тия храсти е пълно с малки зайчета. Колко път съм вървяла и така на разходка, тук надолу. И ти минават през краката, направо ще ги настъпиш. Тук никой не ги гони да ги трепи, да ги яде. Не са гладни хората като българите. Ето го и паркингът с хубава гледка към пристанището. То е едно пристанище, 3 лодки накръсано. Али пристанище. Айде, това е за сега. Надявам се, че ви е харесало малко от моят риболовен излет. Чао за сега. Ето и още едно бързо включване на път за вкъщи. Реших да се отбия да хапна едно сладоледче тук на плажът. Вече стана доста топличко. Ето 16 градуса. Колко часа? 11:24. За успешния риболов е редно да се почерпим по едно сладоледче. Ето го плажът. Маля колко водорасли има. Гледай. Колко водорасли изкарвам. Ей, тук е събота и неделя, когато е слънчево, хората се пичат. И така. Това е заведението. Няма нищо по-хубаво да седнете на плажа и да си хапвате сладолед. И най-вече да не е лудница, да е тихо. Пясъкът. Айде, enjoy!